Можем, Тошко. Готови сме да си дава командите. Камера! Работи! Начало! Хлопенца, радвам се, че още не сте на херци, че живеете. Дори без този живот да ви харесва. Необходимо зло следи от зло, но нищо не липсва, освен това, което винаги е липсвало. Знат ли дечицата, че на видката и викаха циганско бело, правят цигански колела. Швърка целия лейк, и ти как не са вело да поддържаваш на тези, които презираш без причина и модел. Желанията, които успешно виреят от теб и от всички са спуснати от ръце на злодеи. Иначе завинаги живеем неуспели, стреляме на месо преди нашия творец да ни е смелил. Трети сцени от Mad Max, първа сцена, сцената с студенокръвния пичага. Жалко, че фичката го снима, значи няма става, ама... Младене, пускам се в тока. Върти вече лентата, знаем. Да. И така, ми добре, дайте го направим. Демек, младен ще пусне по-рано, тя ще зажужи. Айде, командуй. Камера! Все едно работи. Начало! Пушка вата. По възможност по-далече от стените. Вече от тавана няма как по-далече. Да. Кво е? Много смешно. О, да, смешно. Темпо, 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 темпо. Темпо! Темпо! Имаш ли го? Трябва да се преснима, защото съм слаб каскадьор. Тук виждате себе познай, че в момчето дава къл на своите хора. Излага се за последен път. Пореден искака, но мога да ме последен, защото като цяло момчето не е много учител. Имайте го предвид. И най-любимото ми! Най-любимото! Ема ле, момчето! Ема ле, ема ле! Ема ле, ема ле, ема ле! Ема ле, бе! Това е екстри, ако мине, мине. Не, той не трябва минава. Бирово е религия, брат. Лента на лента. Пошле. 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 Пошкачино. Пошле, мътле. Пошле. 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 Ушле! Ушле! О, това е високо дължествен кадър. Виждам го, бата. Бата, искам да направиш най-якия мекинг. Боцко, идете да кажеш нещо тъпо, за да направим... Стоп. Този кадър трябваше да сме го приключили в... Не, да, 12 без 10. Сега е 40, 10, за 10 минути трябваше да сме го свършили. Не, живее от глад, умри от глад. Нищо не може да отрони това. Пий вода, но мисли за извора. Докато още в шепите ти огледал за човешки мечти. Неясен образ, който леко се движи. Изтича между пръстите ти обратно в извора. Живее от глад, умри от глад. Изтича между пръстите ти обратно в извора. Живее от глад, умри от глад. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси. Царство ви небесно, хлопенци, има някаква грешка в нас самите. Всеки друг довод би бил адски съмнителен. Искам да си преглъщам битието с хубаво вино. Не ви тупам аналгина, тъпи маймуни такива. Аз и жена ми четири стаи в апартамент. Да не му объркване, че живота не е добър към мен. И да правя повече манги от японски аниматор.
аригато. Ви знам, че ако си придаваш излишен блясък, нито си по-способен, нито си приближил богатство. Е това да гърми, докато пиянствам с братчета на обиколка и съм си стегнал удобно на задната седалка. Надявам се душата ми алчна да успея да запази баланса. Финала за мен не е финансов, но не минава миг без нумизмата. Фините финикийски знаци, злино и по-добри от всички нас. Организирали усилията ни да рушим и да строим над хаоса. Или шибаните хартийки, заради които си щастлив и страдаш. Или просто измерение на нищото, в което душите падат, адат, правят. Контролиращи хората, които би трябвало да контролират тях. Парите са паметника на невинността. Невъзможно да достигнеш чистата истина. Но търсенето и те прави човек, да намериш всичко останало, да се справиш добре с малкото време, което ти е дадено. До тогава живей. Сигурен ли си, че трябва да, че искаш да го направим? Да, бе, да, да. С книжката. Да, бе, не знам да си какви ти ги разправиш, окей. Не трябва да му обясня. Леле, майко. Втората камера ще сложим, е там. 11-8. За близкия, направо. И 6 Black Magic за краш камера. Точно, е, да. Ето тук ще краш бокс единия, централно бух, някакъв клаш. Колата и тук ще се връжи през позорица директно. Ще е много яко, аз си дисла тя, че те френски поети измаш маста избухва. Един съм взел, да, то друго не имаш. Има един арм в мене и един тъшак взех, няма нито един тъшак. Ако мога взема някакво 3-4 тъшака. Така, ще стигна в друго. Ти съм се. Аз съм Харисън Форд на пиенето на Вишни в сок. Е, това е мата. Начало. Да, аз съм Дъстин Хофман на пиенето на Вишни. Ти си... Какво снимахме сега? Е, още косъм за очите да влязваш. Е, това... Абсолютна катастрофа е вата това кадър. Най-после се изкефа и аз някъде да снимам нещо. Тук кадърът ще бъде срязан и следващия кадър е Фичев. Край. Тука нема един читъв, нема. Понеже не ми даде добър кредит, момчето, това е вафла Матия Стоянов. Вафла жлъчка. Камерата е готова. Работи. Ушле. Ушле. Това е трейлър на StarCraft 7. StarCraft 7. Ям тейк 2, първа сцена. Пошле. Пошле. Пошле, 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 пошле. Едно пошле. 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 Ма кажи раз, два, три. Пошле. Пистолет. Райфълче. Кво трябваш кака шубла? Пошленка. О, не, Хуанита, аз съм ти дъщеря. Пошле. Пошле. Шубла. Пошле. Пошле. Шубичка. Пошле. Пошленце. Пошле, пошле. Ал Пачини. Не. Е, пошле. Пошле. 3, 2, 1. Пошле. Е, изпознах пошле. Пошле. Тя е с вкус на жлъчка, шоколад, карамел и рибатон. Продава се основно в бара на Кристал. Лил Мати. Няма да реди! Да, камчи, това е първият рап клип, който правим с толкова много автомобили, братле. И нито един не е в кадър, бате. Вместо да ги снимаме, братле, какво правим ние, бате? MC Търкоско. Шведите би трябвало само да се самоубиват и да пият водка. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш. Никой не може да те спаси от това, което искаш.
Стоп! Това имаме го. Та-та-та-та-та. Стига толкова, да го дреш това последно.